5 факта за пристрастяването. Преди да започнем, можеш да харесаш видеото, ако съдържанието ти допада. Факт номер 1. Пристрастяването рядко започва от любопитство. Започва от нуждата да спреш вътрешното напрежение, тревожността или празнотата. Факт номер 2. Мозъкът не запомня веществото или навика, а облегчението, което е донесъл. Затова желанието се връща точно в трудни моменти. Факт номер 3. Пристрастяването не е липса на воля. То е научен модел, при който мозъкът избира най-бързия начин да се почувства по-добре. Факт номер 4. С времето удоволствието намалява, но нуждата остава. Човек продължава не за кеф, а за да не се чувства зле. Факт номер 5. Най-трудната част не е отказването, а това да се научиш да живееш без стария начин за бягство. Качвам видеа за психология, зависимости и човешко поведение. Ако търсиш такъв тип съдържание, последвай.